2 април, ден 20 от извънредното положение. Сняг, студ, пусти улици. Мрачен и безлюден е градът. Малцина работят, сред тях служители на местни държавни институции, малък процент търговци, предимно на хранителни стоки, куриерски услуги, производствени предприятия, таксиметрови шофьори и други. За последните, макар и на пост, работа почти няма. Няма и за малкото останали отворени магазини, но заради надеждата да капне нещо, отварят всеки ден. За 20 дни животът на хората се промени коренно. Страховете им се умножиха.